Така, здравейте, сега ще покажа един фокус, който се нарича червен любов, за целта ще ми трябват щица и деветка. Така, да ви разкажа тяхната история, те били много влюбени и не искали никой да разбира за тяхната любов, затова решили да се скрият. Ето, но а сега по магически начин ще се опитам да ги намеря. Така, ще се опитам по-бързо. Добре, мисля, че ги намерих. Ето ги. Така, сега ще ви обясня как се прави зацета. Ще ви трябва щица, деветка, щица и деветка каро, щица и деветка каро и шестица и деветка купа. Така, първо поставяте щицата купа отгоре или отдолу и деветката каро отдолу. Гледайте се с едната и другата с различни дати и еднакви бои, защото така по-да се различават. Така, например, различите с някаква история, аз си измислих такава и че никой не искал да разбере за тяхната любов, затова се скри. И после аз по магически начин, тук се преструвам, че нещо правя, и ги набирам и просто врътвам последните две, последната и първата карта и ето. Това е фокуса. Надявам се да се ви помогнал и довиждане.